Барби и барбуранката и тя. Някой дойде ли? Не, не знам. Бебишоци. Ето ги къде са моите сладки бебешоци. На чисто. На изпраните дреги. Обичат да седат на чисто. Ама, Бабуланко, ако се изакаш там, пак трябва да пера. Сега ще ги гона да летят. Опа! Бърбуранка, бърбуранка. Бърбуранка, бърбуранка. Кой лети? Лети? Това е сега да ти снимаме как летиш. Лети! Бърбуренчо, лети! Сладоренчо, бърбуренчо, сладичък, сладичък. Виж. И тя иска да я снимам. Ела, ела на ръчичка. Опа на ръчичка, бебе. Опа на ръчичка. Ела ти да сега да снимам. А, ти си не пащай, мама.